Здравейте хора, аз съм Мирко и това е един мой епизод, където ще снимам на Clash Royale и на Clash Royale и Clash Clans. Първо на Clash Royale. И след малко ще почне. А утре ще снимам на утре ще снимам на утре ще снимам само на Clash Royale. В други ден ще снимам на Clash Clans. И може да снимаме на... Още не съм измислил, но може да си стегнем някой игра и да играем. Тук беше разбъркал картина. Гледайте тук е библиотека и така си изграждам картите и съм. Всички легендарни карти. Тук бях си разбъркал дека и сега. Някакъв дъждек ще му кажа. Малко да бъдем по-добре. И принтера сложим. Принтер ще го победих. Принтер. Дай принтер. Yes, принтер. Аули пен. Шегахме едно на и коя да сложа. Давай. Ще ги победиш. Ще победиш. Oh no. Гледай. Коста тук, гледай. Но може ние да победим, не знам. Дека ми не знам дали е силен или не. Аз не съм сигурен никога. Ако може, щях да играя на хак, но аз не мога.
пестя. Няма да победят, няма да дам да ги победят. Няма да дам да победят, няма да дам да победят, няма да дам да победят. Holy shit. Давай! Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Видяхте ли, хора? Аз победих. 1-2. И принцесата. Мога сега да апгрейдна на втори левел. Много искаме и този пакет. В него ще има много яки неща. Даже може да има легендарна карта. И който е отварял този чест, последния, да напише в коментарите. И който знае за новите неща в Clash Clans или да каже да или не. А който не знае, да гледа в моят клип новите неща в Clash Clans, който не знае или да гледа моя клип, или да гледа на някой друг. Но много ще желая да гледате моя клип и принцес ще победи. Може. Хора, тези бъгови много ги мразя. Гледайте, слагат много неща и това е като хакери. Да прекъсват, че те да ги побеждават. Така е много гадно. Прекъсват, че дай да ходя принца. Сори, брат. Направим. Ще ги победим. И хора, които гледат Шаровик, и аз го гледам, защото той е много любим ютубър. Любимия, много му гледам нещата и го харесвам. Ето сега, хора сега гледайте. Пиха невъзможни. Сега пеката ще го Не. Ето, сега пак прекъсва и пак ще ходят някъде раздолинки, гледай сега. Сега е бърза работата. Ето. Не се знае какво ще направя. Не се знае. О, не, оли си. Отивам веднага там и да направим. Аре бе! Хора, много е ужасно, много е. С бъгове. Ами,
искате да почваме, ако искате да почваме и класен клан, да не изчезне. И сега почваме и класен клан. Това ми е. Хора, може да е грозен, но аз не съм добър да правя такива неща. И не съм най-добрия да правя. Дали ще дадем това? Да дадем, да. Безплатни пари! Сега да почнем битка. Не. Никакъв шанс. Никакъв. Който обичам мечочите да пише долу под коментарите. Да пише в коментарите. Това ми се вижда малко лесно. Внимание. Почвам го хорат и да... И едно громко. Хора, гледайте какво е яко. Грабят парите от някой. Хора, нас не интересуват сам парите. Имахме 1000 гема. И хора, да знаете, мога да снимам много често, защото завърших и мога да снимам често. И нехам на рулета и да видим. И аз получихме такива. И не мога да халатирам. И почти завършваме бъдещите си. Тук нещо е станало. Къде за това? И аз вече се опитвам да ставам по-силен. Сега няма да притесняват хората, ще е безопасност. Тук много пространство съм направил. И ще се върви след малко.